целият екран. И ние ще сме готови да почваме. А, както най-вероятно всички знаете, днес сме се събрали да си поговорим за а, така наречените децентрализирани апликации, а, като ще покрием основните домени а, и съответно нали, предвиждам някъде час да е моя монолог и от там нататък отваряме а, нали, сцената за въпроси от публиката. А, да, нали, искаме се да е възможно най-отворен разговор и Съответно. А, да задавайте въпросите, които вас ви интересуват. А, и аз ще се опитам да отговоря максимално добре на въпросите на база на моя профил и на моето разбиране за пазара и съответно за отделните продукти в него. А, сега първоначално събитието бе обявено а, да бъде а, презентирано от. А, Антон, който е един от основните ни блокчейн девелопери. А, за съжаление, Тони е болен в момента от а, коронавирус. Предполагам, в момента ни гледа. Здрасти, Тони, ако е така. А, надяваме се скоро да се оправи и го очакваме в а, редиците ни, понеже се усеща неговото отсъствие с а, всеки изминал ден, все повече и повече. А, да съответно, ли ще трябва да се доволите с а, моя милост. След като го няма, Тони, каква е разликата между Тони и мен? Аз съм по-малко технически грамотен и, съответно, имам по-голям поглед върху пазар. С какво се занимавам? Част съм от Нексо също. И съм ръководител на изследователската дейност там. Съответно, позицията е доста широко дефинирана. Първоначално беше по-продуктова, смисъл такъв. Измислене на нови вертикали, в които можем да се развиваме, съответно проучване на това, какво прави конкуренцията, какво правят други интересни а, проекти в а, сферата, с които можем да партнираме, а, проучване на отделни активи, а, дигитални активи и съответно решение за включването им в а, основната ни платформа. А, както най-вероятно, по-голяма част от вас са е запознати. Лятото на 2020-та почнаха да се случват а, така наречените дапове посредством DeFi-а а, и съответно ние видяхме много голяма възможност там и моята роля бързо еволюира в а, това да се занимавам по-скоро с asset management, а, като в момента основната ми роля в Nexo включва менажирането на активи а, тези, които не са останали нали, неутилизирани по другите ни канали, а в така наречения DeFi Space. В момента имаме доста голямо портфолио, съответно аз съм един от основните хора, които а, взима решение и съответно предценява а, къде риска е по-добър спрямо реворда, а, т.е. обратното, къде реворда е по-добър спрямо риска. А, и работя с още няколко колеги в тази толкова дълбока и интересна сфера. А, преди и преди Nexo, а, се занимава главно с а, финанси, като първоначално беше а, традиционен пазар, а, традиционни капиталови пазари, а именно инвестиции в а, акции, деривативи. А, след това еволюира към а, private пазарите. Съответно бях част от Бутикова инвестиционна банка тук в България след се занимавахме с набиране на рисков капитал и сливания и придобивания. И, съответно, последните две години от живота ми промених фокуса рязко, доколкото криптото е нова тема за мен. И, съответно, нали се вглъбих в този толкова интересен и пълен възможност възможности свят. Освен това, преди това съм учил финансова математика в Великобритания имам а, CFA Charter Holder, т.е. главно финансово обучение с по-малко техническо такова. Минавайки към а, основната част от презентацията, а, ще се опитам да мина на възможно най-високо ниво през основните сегменти на а, децентрализираните апликации. А, съответно, надявам се ви активно да участвате в а, дискусията, задавайки вашите въпроси, а, които можете да зададете на Slido с хаштаг UnstoppableDapps. Минаваме към съществената част. Първоначално имаме малко блокчейни, като цяло технология 101. А, какво всъщност а, прави даповете, различни от а, стандартните апликации? А, общо, взето логиката е същата. Говорим за програми, които са на база e А, Като единствената разлика е, че вместо тези програми да се рънват и хостват а, локално на машина, сервер а, или клауд. А, цялото нещо се случва на така наречените блокчейни, а, които са с smart contract Capabilities. Съответно най- популярните такива са Ethereum, Binance Smart Chain, Avalanche от EVM платформите. последно време наблюдаваме Shift към програмни езици различни от Solidity. Съответно, First Mover -а беше Solana, които се опитаха и за кратко успяха да вземат Market Share от EVM платформите. За съжаление имаше доста технически проблеми с Платформата в момента наблюдаваме NIR, като нов пример за альтернатива на инфраструктурата и архитектурата, която а, се е наложила през годините. А, тъп, нали, логиката на цялото упражнение е да разбереме как да преместим традиционни модели а, и традиционни услуги а, от а, така наречения web и съответно ли централизирания начин на операция към а, Web3 и така наречените DAP-ове и смарт контракти. А, за съжаление, нали, вас ви нямам в аудиторията, нямам как да питам доколко и как сте запознати с а, материята, за да мога да знам доклада обучена да влиза. Но надявам се, пак казвам, като част от дискусията по-късно да отговоря на вашите въпроси, ако нещо не е станало ясно, да влезем в детайл. Съответно, основните вертикали, които са в така наречените dap са децентрализираните финанси, които се опитват да пресъздадат логиката на традиционните финансови услуги върху блокчейна, NFT-активите които наскоро набраха доста голяма популярност, но все още търсят своя market fit, т.е. не виждаме чак толкова utility в този вертикал. По-скоро сме на фазата на спекулация, а именно това, което беше ICO бума през 2017 и всъщност най-интересната и най-горещата в момента зона от а, даповете, която се развива последно време. А, това е така наречения GameFi, а именно токенизиране на активи, които са част от а, Metaverse или игри, а, налагайки свои економически модели за alignment на инициативите на участниците в а, екосистемата. Почвайки от а, по-общата рамка. Тази екосистема, която се гради върху блокчейна, следва стандарти, сходно на стандартите, които виждаме в традиционния свят. Тук даваме пример с дебитните карти, които всичките са стандартизирани с еднаква дължина на. Номера на картата съответно еднакви фичери без значение е кой е А, Когато става въпрос за токени на блокчейна, съответно следваме също стандарти, които се запазват без значение, кой точно е блокчейна, съответно, основни фичери на тази екосистема е, че върху блокчейна въпросните дапове, въпросните апликации. Могат много лесно да взаимодействат. С себе си било то с участието или без участието на а, юзера. А, също така те са доста по а, транспарант доста по-прозрачни за юзера, който по всяко време може да види а, първо каква е логиката на Underlying а, кода, а, съответно да прецени дали а, риска за технически или економически експлойт а, си струва в дадената интеракция. А, друго нещо, което е много полезно е възможността да тракваме а, исторически той актив кой е бил собственика му, съответно колко от а, тия активи са минтнати, колко от тия активи са създадени. Uh, и, съответно, кой какви привилегии има върху тях. Uh, основните два стандарта, които се налагат в момента, uh, са така наречените ERC-20 токени, uh, които се ползват uh, на Ethereum мрежата и, съответно, нали, бяха основна част от хайпа, uh, който беше 2017 А, uh, И, съответно, в момента с uh, Нарастващата популярност на NFT-та, нараства и популярността на други стандарти, които са свързани с въпросния вид активи, подвид активи, а именно ERC 721 и 1155. Разликата между единия тип активи и другия тип активи, смисъл в единия стандарт и другия стандарт. С това, че при първия стандарт активите са еднакви, както две банкноти от 20 лева са еднакви, а в другия случай всеки един от активите е уникален по себе си, и съответно няма как да имаш два напълно еднакви актива. Това беше на високо ниво как всъщност работи въпросната екосистема, кои са основните елементи. И, съответно, кои са вертикалите, които набират най-голяма сила а, върху тази технология? А, сега искам да влезем в малко по-голям детайл за всяка една от основните вертикали. Като най-логично е да почнем с децентрализираните финанси, понеже а, те успяха да стигнат а, до най-много юзери. А, съответно, тяхният adoption започна да се усеща извън затворения балон. Криптоиндустрията. Съответно, те са с най-дълъг период на развитие от тия вертикали и смея да твърдя, че претърпяха най-голям етап на смисъл най много итерации на развитие за достигане на продукт, който мисля, че е готов за масово използване, съответно, внедряване в мейнстрим решения, било то директно или индиректно, като а, решение под а, интерфейс, който е доста по френдли от това, което виждаме в момента в а, DeFi-а. А, в началото ми се иска да поговорим малко за екосистемата. А, когато говорим за DeFi, а, говорим за една огромна съвкупност от а, протоколи, от проекти, които специализират в така наречения supply chain, който се образува в DeFi екосистемата. На този слайд мога да видите малка част от участниците в Ethereum екосистемата, където имаме най-базовия леер, който позволява на участниците в екосистемата да търгуват да ползват кредити, съответно да ползват автоматизирани аст менеджмент решения. Върху тези основни примитиви виждаме изграждане на допълнителни услуги, тип аналитики, събиране и интерпретиране на данните, които са от централизираните, т.е. централизираните екченджи, и платформи за лендинг и бороуинг. Съответно, появиха се доста решения, които позволяват на участници да участват едновременно в няколко блокчейн екосистеми, понеже това е една от най-наболелите теми и проблеми на екосистемата че един блокчейн не е толкова лесно може да взаимодейства с друг, т.е. създават се няколко отделни економики, които в момента къмпитват помежду си а, за юзери и съответно за капитал. А, те имаме решения и на този проблем, не особено успешни на, съжаление, на този етап, но се работи и в а, тази посока. Имаме доста активен пазар за деривативи, освен на децентрализираните екченджи, които са доста сходни на спот трейдинга на централизираните. А, и съответно имаме допълнителни решения, тип, а, къстеди, wallets, оръкали, uh, които да мапват информацията от офчейн събития и от централизирани екченджи към децентрализирания свят а uh, и съответно блокчейна. Uh, и различни провайдери, тип стейблкоин uh, uh, и други ентисите, които uh, спомагат случването на, на цялата екосистема. Uh, от тук почваме да се фокусираме върху отделните а, играчи, съответно сегменти. Като за мен това, което даде най-голям тласък на а, индустрията, още преди въпросни от фарминг да е факт и съответно DeFi да е най-горещата тема, това беше децентрализираните екшенджи, като там а, определено first Mover, а, Game changer -а, беше Uniswap, който месеци преди да се случи въпросното лято и съответно Compound да почнат да раздават техните гавра на стокани, почнаха да налагат нов тип, нова архитектура за размяна на активи. Наложилата се в традиционните финанси, съответно в криптото до 2019, беше orderbook тип Exchange, където всеки от участниците изпраща поръчката си а, и съответно при цени, които могат да се мачнат, се случваше сделката. Uniswap с втората си версия а, промени доста ландскепа, като а, наложи така наречената Constant Product формула, през която всеки един от а, участниците можеше или да е а, Market Maker, т.е. да изкарва и от return на активите, които така или иначе не ползва в момента, или да обменя един актив за друг на база на ясно установена логика. След Uniswap видяхме доста проекти, които се опитаха да градят над логиката, която те наложиха съответно Uh, някой е успешен, някой не е чак толкова, посредством маркетинг uh, А, uh, Но със сигурност uh, това е, може би, една от най-успешните вертикали на DeFi. -а. Uh, като в момента, uh, волюмите, които минават през децентрализираните екченджи, uh, често надминават uh, обемите, които виждаме на централизираните, доста по-добре капиталово. Uh, доста по-добре капитализирани а, участници тип а, Coindesk а, Coinbase, извинявам се. А, освен а, това, че предлагат начини за изкарване на пасивен а, доход на участниците си. А, хубавото на тия ехенджи е, че те са напълно прозрачни, т.е. можеш да видиш кои са останалите участници в а, екосистемата, съответно, нали, срещу кого. Търгуваш а, какво е тяхното поведение, а, в кои двойки те предпочитат да участват, в кои не. А, разви се е доста интересна вертикала около а, това как точно да а, избираш къде да се провайдера, Съответно, доста арбитражни възможности се раждат на база на сегментацията на ликвидността. И се родиха доста компании около а, този нов модел, който се наложи последните години. А, освен децентрализираните финанси, а, доста бързо почнаха да се развиват и пазарите с деривативи а, посредством блокчейн базирани протоколи. А, като всъщност най-успешните и най-популярните в момента са DYDX и Perpetual Protocol, които до голяма степен а, репликират user experience, който ние виждаме на Binance. Uh, competitive Advantage, както на а, протоколите за деривативи, така и на спот трейдинг екшенджите, е това, че те са доста по-улеснени от към а, Compliance, due diligence, съответно имат доста голям cost advantage прямо централизираните си контрагенти. И сами можете да си представите, че един проект тип Uniswap лесно може да се поддържа от не повече от 30 човека, докато в момента в Binance, примерно, работят над 5500 човека full-time. Тоест, посредством репликиране на логиката на тези финансови продукти върху блокчейна достигаме економии с скел, които трудно могат да се мерят с централизираните каунтерпартии. Тоест, централизираните играчи трудно могат да са конкурентни на такъв тип услуги, които са доста по- ефективни от към разходи. А, минавайки към друга основна вертикала в децентрализираните финанси, а, това са така наречените лендинг протоколи. А, те предлагат услуги доста близки на услугите, които предлага Nexo. А, съответно, развиват се два основни типа а, лендинг протоколи. Едните са чисти peer-to-peer -peer протоколи където юзер 1 може да депозира, юзер 2 може да изтегли заем, като даде обезпечение в друга криптовалута, която а, се приема на дадената платформа. А, такива платформи, основните, първоначално видяхме доста бързо да расте маркетчера на Compound посредством тяхната ликоити майнинг програма. В по-късен етап, Аве също набраха доста скорост и популярност. А, като отново това е един много добър пример, как може а, една услуга, а, която в традиционния свят би изисквала страшно а, много хора и капитал за развитието и може сравнително бързо да скалира върху блокчейн. Освен а, peer-to-peer лендинг -peer borrowing платформите. А, друг доста интересен примитив с така наречените а, централни банки. Ако трябва да боравя с а, термини от традиционните финанси, имаме един issuer, т.е. един издател на стейблкоин, който за да и за 10 като взимахте обезпечение криптовалута и съответно създава инициативи под. т.е. при движение на цената надолу на а, обезпечението, въпросния актив да бъде продаден, за да може а, системата да остане ликвидна и съответно добре обезпечена. Най-големият такъв проект е Maker. А, други интересни. А, дизайни, които виждаме в момента, са Абракадабра и Liquity в въпросната вертикала. А, този сегмент а, отново за доста кратко време успя да покаже огромен ръст, особено проекти тип а, Maker без а, liquidity майнинг програми и без а, ли, някакви фокусирани а, маркетинг а, усилия. Успяха да привлекат а, милиарди от а, едва стотина милиона година по-рано, което нали, е показателно за това как една екосистема а може органично да порасне стотици, ако не е, и хиляди пъти, а, без да разполага с а, голям набор от а, хора и съответно достъп до огромен маркетингов ресурс. А, това са основните две вертикали в а, DeFi. Върху тях се градят а, доста вторични решения, тип а, автоматизирани, аст-менеджмент решения, а, ребалансирани от а, една платформа на друга. А, но без тези два компонента, т.е. без Exchange а, и без Lending Borrowing услуга, а, DeFi няма как да се случва освен въпросните два билдинг блока, а друго много основно нещо за криптоиндустрията съществуването и съответно за а, благоприятстващо ръста, който видяхме. А, това са така наречените стейблкоини, които са а, свързани с стоеността на долара. Т.е. тяхния value proposition е тяхната цена да е възможно най-стабилна и съответно биват ползвани за фиатни а, on и off рампи, т.е. вкарване и изкарване на пари от екосистемата а, и съответно pricing и settlement а, на централизираните и децентрализираните платформи. При stablecoin също виждаме много интересни дизайни. Първоначално основните играчи бяха централизирани, Tether и Circle с тяхните USDT и USDC, а, които имаха доста straightforward value proposition, където а, всеки може да депозира и да изтегли един долар оти към тяхна банкова сметка а, срещу едно USDT или USDC на блокчейн. А, след като почна да се случва DeFi Summary, съответно, Бул пазара, почнахме да виждаме все по-интересни и по-интересни дизайни. А, като един от най-бързо растящите в момента са така наречените алгоритмични стебелкони. Като алгоритмичните стебелкони се опитват да подобрят капиталната ефективност, а, която предлагат легаси играчите тип а, Maker и Liquity, чието стейблкоини винаги са преобезпечение, т.е. over collateralized. При алгоритмичните стейблкоини виждаме доста по стабилно представяне последните няколко месеца, поради ред причини, но главната е темпа на иновация и съответно екипите, които работят за тях. Най-големите алгоритмични стейблкоини в Frax и FAI започнаха меко казано с нелетящ старт. Изтечение на времето успяха да итерират и да стигнат до един продукт, който е доста по-интересен от продуктите, примерно, които виждаме през годините от Legacy CDP играчите, т.е. Maker и Abracadabra. Общото ето Value Proposition е на третия типа кони е да могат да бранят Pegasi. Тоест а, при всеки selling pressure, когато цената тръгне да пада надолу, да има достатъчно добър механизъм, който да я върне нагоре и обратното, ако цената тръгне да се качва а, над 1 долар. А, съответно има механизъм, който я натиска обратно надолу и стабилизира а, цената на долар. А, освен стебълконите започваме да виждаме доста нови активи, които свързани с а, нещата, които случват в а, традиционния свят и в а, процесите, които не заобикалят. Първите активи бяха естествено тенизираното злато, в последствие с а, налагането на централизирани екшенжи тип. FTX и апетита на а, криптоинвеститорите към а, традиционни финансови активи. Започна да се гледа към токенизиране на акции. А, за съжаление, още не сме видели а, силен пуш към това IPO-тата да се да почнат да се случват на блокчейна, а, което до голяма степен зависи от регулатора. А, вчера имаше първо, по-сериозно изказване от Security and Exchange commission в Штатите, който ультимативно очакваме да повлияе за развитието на регулация в този сегмент, че това е приоритет. Съответно днес Европейската Централна банка имаше межната си, си среща, където криптовалутите играеха пак основна роля в дискусията. Uh, и, съответно, вярвам, че в момент, в който индустрията uh, види по-силна и добре uh, направена регулация, uh, ще виждаме все повече и повече uh, компании, традиционни компании, които да се търгуват uh, главно на блокчейна и, съответно, през DeFi, който разгледахме по-подробно. А, отделно виждаме и доста проекти, които се опитват а, да а, токенизират а, документи, в частност а, ownership на реални активи. А, виждаме 2-3 стартъпа, Propi е най-популярния, който има доста силно българско участие за а, токенизиране на имоти. А, има доста проекти, които се опитват да влезат в а, арт, в изкуството. А, за тях ще говорим по-късно, като стигнем до NFT-тата. И съответно най-интересното и е екзотичното е токенизирането на активи тип а, часовници, вино, коли и всичко останало, което има нужда да, да се траква автентичността му. Ползите от токенизирането като цяло са поставено с а, листване на централизиран пазар. Токенизирането на билото реален или дигитален актив, а, става много по-лесно, много по-бързо и ефтино. А, съответно, тия пазари са отворени 24-7, нямат листинг физ съответно всеки може да да си направи собствен пазар и съответно да участва в него. Друг доста голям позитив е възможността да разделиш собствеността на даден актив на много участници. Съответно това би било доста интересно и полезно за по-скъпи активи тип Fine Arts. Тоест, ако токенизираме Монализа, би било доста интересно според мен да се продават части от. Монализа или от а, например роялтис на известни а, актьори певци а, и всичко друго, което в момента няма как да бъде ползвано от а, традиционния финансов пазар поради невъзможността да се фракшалайзне въпросния актив. А, както казахме блокчейна положителното и отрицателното за него са, че е изключително транспарант. Съответно, всеки може да види кой е бил предишния owner, дали това е истински актив и, съответно, как е менил своите притежатели. Не изисква никаква paperwork и администрация въпросния процес. Цялото нещо се случва веднъж написването на въпросния смарт-контракт, след което Uh, всеки може лесно и сравнително ефтино да интерактува с него. Uh, най-големият дробак, който сме написали тук е регулацията, но както казах, според мен това ще е основният катализатор на индустрията. Тоест в момента, в който имаме ясна регулация, uh, ще виждаме все по-малко и по-малко кеш грабс, тоест все по-малко и по-малко uh, измами, откъдето средния потребител ще се чувства доста по-комфортно с технологията и с индустрията. И ще виждаме доста голям растеж, както в сегментите, които разглеждаме в момента, така и в всички нови, които могат да намерят апликация върху блокчейн. А по-голям сегмент е така наречените NFT-та, пазара за NFT-та, скъпите картинки. Съответно, скъпите картинки Изживява същия цикъл, какъвто изживя криптото преди 5-6 години, стандартните криптопазари. И имаме First Movera, което са пънковете. Те и в момента се държат като, като биткойна. Съответно, имаме пак екип, който не е особено активен. Нямаме еволюция на продукта, но пък в същото време остава в историята като първият такъв проект. Uh, втория тип uh, активи са така наречените Blue Chip активи, които се появяват по-късно от uh, пънковете, но са характерни с uh, доста активен бизнес девелопмент uh, и екипи, които проактивно се опитват да намерят все повече и повече uh, utility uh, с за ползването на активите, извън uh, това те са профилни снимки. А, понеже в основния use case в момента и основния формат на NFT-тата са така наречените profile picture а, тип NFT-та, съответно доста добър пример за такъв тип активи са Bored Apes и ApeCoin, където виждаме доста а, сериозни а, екипи, които идват от а, традиционни компании в момента Разработват игри, организират частни срещи между собственици на такъв тип активи, превръщайки една обикновена картинка на блокчейна в един билет за ексклюзивен клуб и в същото време създавайки някакъв тракшн и усещане за upside от това да държиш част от а, въпросната колекция. Освен тези основни групи, скъпи, така наречените bullet chips а, активи, виждаме и доста проекти, които наподобяват едно към едно ICO-боум през 2017. А, съответно, забелява се страшно много измами, групи в а, социални мрежи, чат канали за pump and dump. Проекти, където проактивно се промотират а, колекции без визия, без а, никаква а, перспектива пред а, тях. Съответно, нали, ако решите да инвестирате в а, подобен тип активи, а, бъдете сигурни, че, че не се включите в а, система, която доста наподобява pump and dump, където в общия случай, ако не сте инсайдери, вероятността да спечелите от въпросния проект е изключително малка. Да не ни казвам точно. Четвъртия тип, доста интересни NFT проекти са така наречените централизирани NFT колекции, които се предлагат в затворена екосистема тип Binance. Те намират своя use case, само единствено. На тяхната платформа, а, и съответно можем да ги разглеждаме като виртуални утрени билети. Тъй ако събереш а, 5 билета, а, печелиш някаква гарантирана награда, имаш момента на изненада, понеже а, не знаеш кой точно от билетите ще си купиш, плащаш някаква предефинирана цена. Uh, и съответно, този сегмент се радва на доста голям интерес от ритейл uh, инвеститорите uh, които поради една или друга причина не могат да участват в uh, първите две категории. Uh, естествено, както и при DeFi, uh, около nft -та бързо се създаде една голяма и доста добре финансирана екосистема, uh, където, както и при традиционните криптопазари, най-големия value capturing а, остана при борсите. А, в случая борса, NFT борса работи по начина по който работи eBay, а именно на базата на аукциони. Традиционно за активите е, т.е. традиционно за специфично може би, за NFT активите е, че те не са особено ликвидни. А, и съответно доста от а, проектите в екосистемата а, се опитват да решат този проблем по един или друг начин. А, съответно Nexo тук беше до голяма степен иноватор, понеже ние бяхме първия проект, който а, почна да дава ликвидност на подобен тип активи. А, посредством заеми, срещу а, скъпи, т.е. булчип активи, а именно от горните две категории, които а, обсъдихме. Освен маркетплейсите, агрегаторите, а, интересни подгрупи са а, автоматизираните маркетмейкъри за NFT-та. Те работят по същия начин, по който работи Uniswap, а, но съответно са фокусирани върху NFT-та. Съответно най големия такъв пазар в момента е NFTX. Развиси примитив доста сходен на AV, който е peer-to-peer -peer, е лендинг за NFT-та. В момента виждаме доста голям интерес и пуш а, а, към създаването на Централна банка, която да ползва NFT-та срещу обезпечения тип Maker. А, около тия примитиви, съответно, пак а, имаме същите проблеми. Имаме нужда от custody, имаме нужда от wallet. Специфично за индустрията е, че трябва да се визуализират въпросните активи. а Съответно, родих се доста решения, които помагат за по-добрата визуализация а, и по-точно за по, по добри анализ и по-хубавите аналитики за а, въпросните NFT-та. Като цяло, дългосрочно, вярвам, че въпросния тип активи. Е до голяма степен транзишнари, нали? той ще еволюира в следващата категория, която ще разгледаме, но докато стигнем този етап, той ще претърпи доста промени и съответно вярвам, че ще се развие доста по-бързо и динамично от DeFi Space. -а. Примерно, понеже там, че наближаваме пика на итерации и иновации. А, докато при NFT-тата, вярвам, че сме още в началната фаза на въпросните инновации. А, и съответно, сравнително скоро ще почнем да виждаме неща, които не се опитват да дублират а, добре познати а, продукти на, нали, в традиционния свят. А ще видим еквивалента на DeFi Summer. -а и съответно на Constant Product Формулата а, за NFT а, услуги и активи. Влизайки в малко по-голям детайл, както казах, а, в момента най-интересно и печелившо, а, е нищата, която се занимава с търговия на подобни активи. А, съответно част от тях са централизирани, друга част са децентрализирани. Виждаме доста голяма сегментация, точно както беше в началото с крипто централизираните и след това децентрализираните. Има доста голям фол на капитал към тази под екосистема. Съответно, First Mover доста добре защитава позициите си OpenSea. Видяхме LuxRare с опит да спечелят част от маркетчера, сходно на а, суши и тяхния опит да вземат маркетчера от а, Uniswap, но вярвам, че както стана и нали, с а, децентрализираните екченджи, а, а, movers ще успее да задържи позициите си, съответно а, това ще е един от екченджите, който ще налага голяма част от пазарните тенденции а, и, съответно, иновира в а, на тази вертикала. Следващия доста интересен подсегмент това е така наречения GameFi, който почна да се заражда сравнително скоро с така наречените Play earn модели, където от една страна се създава доста добра инициатива за играчите да участват в въпросната екосистема и съответно да получават възнаграждение за времето. И усилият, които прекарват в а, въпросната среда. А, и от друга страна а, се създава доста а, активно пазар, вторичен пазар за такъв тип активи, а, който вярвам, че е основният selling point на така наречения Metaverse. Метавърса. За мен е малко по-фенси дума за игри и съответно виждаме нови участници, които се опитват и доста успешно конкурират на лоши имена тип Blizzard и Valve, като идеята там е, че новите участници започват да създават от ден едно от една страна тулове за създаване на активи в въпросния а, който креатъра на активи може лесно да монетизира. Тоест, за разлика от Blizzard, където голяма част от активите са създадени от компанията и съответно цялото ревеню от първичната им продажба, остава за компанията. В случая с Metaverса, Имаме добре изградени а, тулове от ден едно, където създателя на обекта, на актива, може да е всеки. И съответно, веднъж създаден, този актив може лесно и бързо да сменя притежателя си на вторичните пазари. А, от друга страна, възможността да вкарваш и изкарваш лесно пари от тяхната екосистема. Uh, прави потребителя доста по uh, sensitive, т.е. Uh, е склонен да плаща доста повече за такъв тип активи. Uh, понеже, ако трябва да се поставиме с uh, традиционните игри, uh, при покупка на пушка, примерно в Counter-Strike, uh, продажбата и в частност изкарването на пари от екосистемата. Е доста по-сложно, отколкото е продажбата и изкарването на средства от а, Metaverse, откъдето потребителя, според нас, а, би бил доста по-склонен да си купи такъв актив, и от друга страна, доста по-склонен да а, даде по-голяма сума за еднакви активи в централизирана и децентрализирана архитектура. А, съответно. Предвид тези два фактора, ние вярваме, че тази екосистема ще търпи доста бърз растеж се още няколко месеца, може би и години. А, и съответно, ние не сме единствените, които вярват в това. А в последно време голяма част от капитала, който влиза в а, крипто а, проекти, а, влиза точно с цел да достигне до. Metaverse, до GameFi проекти, които до голяма степен са голям, голям таргет за виси за фондовете, които участват в а, екосистемата. Само от а, тази седмица имаме а, обявени два по-големи фонда. Единия е този, който е на Avalanche, който е главно с грантове. 300 милиона се раздават близо на предприемачи съответно девелопери, които са склонни да създадат игра, която да е върху, т.е. активите да се пазят върху Avalanche мрежата. Отнеска имаме нов доста голям фонд, който влезе в Metaverse вертикалата, Spartan Capital. Те са доста разпознаваеми в криптосредите. Но днес те обявиха нали, затварянето на техния последен фонд, който е от 200 милиона и цели точно инвестиции в метавърс проекти. Съответно, това е една доста добра възможност, както за инвеститори, така и за предприемачи, да изпробват нови дизайни, нови модели, нови концепции. И съответно да имат достъп до доста голям капитал а, за осъществяването. Доскоро гейм девелопмента беше една доста пренебрегвана и неблагодарна а, сфера от IT-сектора. Вярвам, че с развитието на метавърси на а, GameFi, а, вертикалата в крипто, това доста бързо ще се промени. И, съответно, хора, които а, наистина искат да се занимават а, било то с а, създаване на игри или с създаване на предмети в дадени игри, а, ще могат много по-лесно да се задат т.е. да за превърнат хобито си или а, да следват интересите си и, съответно, да бъдат а, добре възнаградени за усилията, които полагат. А, това бяха розовите и хубавите неща на даповете. А, сега минаваме към една малко по-тъмна страна на въпросната индустрия. А, като съответно има една поговорка, че не всеки в криптото е скамър, но сигурно всеки скамър е в криптото. А, именно заради липсата на регулация и съответно заради липсата на ясно установени източници на информация, а, голяма част от а, както проектите, така и от участниците в екосистемата, Uh, не са там за да градят и съответно да местят цялата екосистема напред, а са там за бърза печалба и съответно тяхното, uh, тяхната единствена цел е да пресуват по някакъв начин вашите активи а, uh, по лесни, знайни и незнайни начини. Uh, Най-елементарния и е, uh, Досаден то не досаден е по-скоро достъпен до всеки начин за а, присвояване на криптоактиви посредством така наречения фишинг, който е доста наболява тема и в момента в а, Twitter. А, съответно всеки от вас а, може да се направи а, експеримент а, и да напише, т.е. да твитне Metamask в, а, в Twitter. След което ще бъде залян от а, ботове, които му предлагат а, помощ А и съответно идват а, нигерийските принцове, еквивалента на нигерийските принцове, които искат а, да ви помогнат да забогатеете срещу малък шер от а, възможните печалки. А, съответно друг доста популярен а, начин за открадване на такъв тип активи. С пак добре познатите начини, с фейк домени, с фейк интерфейси. Неща, които виждаме от Web, 3, Web 2, първо се пренася към Web 3, и съответно жертвите на такъв тип измами растат със всеки изминал ден, без значение, че това реално са същите неща, които виждаме последните 20 години в интернет като цяло. Uh, нещо, което е по-софистикейтед, т.е. Нали, по-изискващо техническа експертиза с така наречените експлойти на смарт-контракти, т.е. на uh, кода на програмата, която управлява въпросния DAP. Uh, те са и доста по- лукратив доста по доходоносни, понеже за разлика от uh, стандартните скамове с Private uh, Key да ти помогна да си изтеглиш парите. А, в този случай става въпрос за атака на цял протокол, а, която може да коства милиони, ако не и милиарди на потребителите. А, съответно, вероятно сте чували в DeFi, може би всяка седмица има някой голям или не чак толкова голям експлойт. Като основни атак вектори а, биват а, от една страна Пърмишените, т.е. до какви привилегии има администратора на смарт контракта, ако има такива. От друга страна, информацията, която стига до смарт контракта, тя може лесно да се манипулира. Така наречените Oracle атаки, било то от самия Oracle или от Prime Resource, откъдето той взима информация. А, също доста често чест вертикала за атака биват а, използването на фейк активи в а, отделни полове, чрез които, нали, лесно се а, манипулира протокола. Примерно имаме като обезпечение актив, а който по някакъв начин е не особено ликвиден, а и е концентриран в определена група хора. Съответно, определената група хора могат да депозират актива си на децентрализирана платформа тип AV и да го ползват като обезпечение, след което да изтеглят ликвидността от протокола и да сринат цената на актива, който се ползвали като обезпечение. Най-добър пример за подобна атака бе Крим при няколко месеца, където бяха загубени стотици милиони. А, това е нали, като цяло за DAP Space и съответно основните вертикали на DAP-вете. Преди да приключим с а, теоретичната част и моя монолог, искам да споделя, че доста активно наемаме хора, като не имаме в във всеки един от департаментите. А, може да влезете в а, сайта ни next.careers. За да разгледате всички роли, а, но съответно предвид мястото, на което се намираме и съответно аудиторията, която най-вероятно е зад а, малките, не чак толкова малките екрани, а, искам да наблегна на IT-насочените позиции. Търсиме front-end, back-end, full-stack като проектите, върху които се работи, са както а, стандартните ни услуги, Next Wallet и централизирания примитив. А, така и нови проекти в а, сферата на DeFi, NFT-та, а, къстади, алгоритмично ребалансиране и търгуване а, на централизирани и децентрализирани екченджи. Ако имате интерес към а, нещо от а, нещата, които видяхте в презентацията, а, може сте сигурни, че ние по един или друг начин го правим. А, те, съответно, не се колебайте да се свържете с нас, да разберете малко повече. А, съответно, това беше наистина финал на презентацията. Минаваме към по-интересна част а, с вашите въпроси и моите отговори. А, напомням, че за да си зададете въпросите, трябва да влезете в слайдо и да напишете на стоп-домен с тираница по средата. А, сега визуализираме въпросите и почваме с а, тях един по един. А, така, понеже не са подредени по. т.е. не са лайквани, а, ще ги. А, карам един по един. Александър пита какво смятаме за ERC 14.00 в блокчейна. С подобен стандарт не сме работили до тук. Съответно, за DeFi проектите ползваме главно стандартите, които са традиционни, RC20. За NFT проектите ползваме нали, двата формата, които са наложени. Съответно, тук по-скоро се въздържа от коментар. Както казах, не съм и техническо лице. Uh, и предполагам не съм uh, най компетентния да uh, отговори на, на подобен въпрос. Uh, така, следващия е колко струва да се девелопне DAP. Uh, Девелопването на DAP може да е ефтино, може да е скъпо, съответно най-лесното е копирането на съществуващ код, така наречения fork, върху който да може да се работи. Съответно, да се фортне кода не струва нищо и съответно не изиска почти никакво време. Сложната част е промотирането и популяризирането на въпросния DAP. Тоест, веднъж написан кода, тази апликация, тази платформа трябва да достигне до възможно най-много хора. Това става посредством маркетинг. А, както най-вероятно голяма част от вас знаете, криптопазарите са 80% маркетинг и 20% всичко останало. А, да съответно, скъпото нещо е достигането до голяма аудитория. Ако се умее девелопера да създаде комьюнити, което е лоялно, което промотира продукта, много лесно, органично може да се стигне до голям пазар. Ако тръгнете да го правите на мускули, т.е. Да, да разчитате на платена адвертайзинг и на инфлуенсери да а, промотират вашия продукт, то тогава би било доста скъпо подобно начинание. А, Александър има нов въпрос, а, който е как би се променило ERC-то в бъдеще. А, пак ERC-то нали, е свързано с а, Ethereum compatible блокчейни. А, съответно, за да мислим в посока как би се променило, променил стандарта, а, приемаме, че такъв тип блокчейн ще се а, наложат дългосрочно и съответно няма да имаме никаква иновация там. По-скоро въпросът ми би бил ERC стандарта дали ще остане, понеже пак казвам, нали, под стандартите на ERC стандарта сами по себе си не предлагат а, кой знае каква е иновация. Иновацията идва от а, альтернативни дизайни, т.е. нещо различно от а, Ethereum, виртуалната машина на, на Ethereum. А, Ако мислим в такава посока, а, вярвам, че. Консенсус механизма има как да се подобрява, т.е. консенсус механизма, който е на EVM логиката, не е оптимален според мен. Съответно не е най-бърз, не е най-добър от економическа гледна точка, съответно е доста интересно да се разгледат решения типа Solana и Near, не казвам, че това ще са победителите, но със сигурност ще се наложи един нов стандарт, една нов, нова архитектура, блокчейн архитектура, която да не залага на език тип Solidity, който доста ограничава девелоперите. Основният selling point на альтернативните стандарти е това, че те дават право на по-голяма част от. т.е. не дават право на ами възможност на по-голяма част от парите да пишат смарт контракти и да участват в екосистемата, поради а, факта, че те не изискват Solidity, изискват ръст C, езици, които са доста по-широко разпространени от Solidity. И съответно, -а на такава а, екосистема, а, направена и предложена на крайния потребител по правилния начин, може да е доста по- Голям. А, така, мога ли да прехвърля NFT от Binance Smart Chain а, на друг пазар? А, зависи точно какво е NFT-то. Виждаме вече а, NFT бриджове, където NFT от а, една екосистема се прехвърля към, а, на NFT на друга екосистема. А, може би две думи как работи бриджа. В общия случай имаш активи на един блокчейн и искаш да ги закараш на друг. Тоест имаш примерно рапно биткоин на Етериум и искаш да го прехвърлиш на Avalanche мрежата. Това, което трябва да направиш е да го пратиш на адрес, свояш смарт контракт, който го заключва на първата мрежа, именно на Етериум, и създава нов такъв актив на втората мрежа на Avalanche. Тоест заключваш биткоина на Ethereum, за да може circulating supply да не скача а, и създаваш нов актив, синтетичен, който е на Avalanche. По този начин запазваш а, броя на биткоини в а, циркулация а, и в същото време нали, си ползваш актива от а, Ethereum на Avalanche. А, същата логика може да я направиш с NFT-та. Въпросът е това NFT, дали може да го ползваш на въпросната мрежа. Тоест, ако а, въпросното NFT е native за Ethereum екосистемата и use case само е върху Ethereum екосистемата, е възможно а, нали, да няма нужда и смисъл да се бриджват подобен тип активи към а, альтернативни мрежи. Да Съответно, нали, use case, -а, който е за бриджване на а, активи от етериум, т.е. от една мрежа към друга, не мисля, че е толкова голям, колкото би бил за стандартните криптовалути мога ли да минтвам NFT-та безплатно, мога да да минтваш много ефтино. А, съответно, трябва да си избереш ефтина мрежа. А, Solana, пак, може би за чести път да го повтарям, а, беше лидер в а, NFT Space за кратко, а именно заради ниските такси. А, съответно, на Polygon също могат да се минтнат сравнително ефтино NFT-та. На Binance Smart Chain единствено изключение прави е Ethereum, където знаете мрежата е доста скъпа. А, ние като институционален DeFi играч ни се е случвало да плащаме а, газ физ над 2000 долара за една единствена транзакция. Естествено, нашите транзакции са а, доста сложни откъм логика, изискващи повече газ. А, но може да си представите, какъв трябва да е ретърна на дадена транзакция, за да може да оправдае подобни разходи. А, трябва ли ми конкретен портфел, за да използваме NFT-та? В общия случай, а, всеки един портфел, който поддържа стандарта за NFT-та, може да се ползва за NFT-та. Въпросът е, че а, наблюдаваме играчи, които... А, се специализират в а, създаването на NFT портфели. Съответно, Rainbow.me може би е най-добрия NFT а, wallet, а, който не ли, освен да визуализира въпросния а, актив, а, ви дава възможност да видите някакви KPI за него, т.е. метрики, които смятате за, за основни и важни. А, Можем ли да ползваме технологии като JavaScript? Да, естествено. Целият Web3 Primitiv е базиран на JavaScript. Тоест, ако трябва да препоръчам един език, различен от Solidity, който да е полезен за Web3, това сигурност би бил JavaScript. Тоест, съответно, има доста възможности в момента за JavaScript Developer, както при нас, така и в цялата екосистема. И вярвам, че това е един от най-полезните езици, ако сте решили да се фокусирате върху а, този конкретен а, сегмент. А, може ли да кажете нещо а, повече за Nexo и нашия токен? Какво ни различава от а, DeFi а, платформите и съответно а, BlockFi? Сега, почвайки от първия въпрос, а, Nexo като компания, като започнах бяхме 40 човека, в момента сме 390. А, растеме заедно с индустрията, растеме в а, различни вертикали. а Първоначално почнахме по начина, по който почнаха BlockFi, ако трябва да смеся двата въпроса. А, накратко Core услугата беше заложена къща за биткоин пращаш биткоин а, и срещу този биткоин можеш да получиш а, билото фиятен кредит, билото стейблкоин деноминиран кредит. А, с течение на времето, услугите ни почнаха да еволюират, компаниите също. А, съответно следващия по-хитов и по-спешен продукт беше така наречения EARN продукт, а, който е сходен на депозитите, които могат да направите в АВ, т.е. оставяте си активи при нас и получавате фиксирана лихва за тях. Като въпросните активи биват менажирани от нас на централизирани и децентрализирани пазари, през лендинг дескове, институционални клиенти, т.е. един вид се аутсорсват нашите клиенти, аст менеджмент при нас. Следващото нещо, което доста добре се получи беше така наречения Nexo Exchange, което е агрегатор, едновременно разпраща поръчки на най-големите екченджи на пазара и ни позволява да екзекютваме доста големи ордери ефективно и ефтино, което всъщност даде и възможността да си развиеме нашия институционален бизнес и в частност услугата, която е фокусирана върху големи инвеститори и корпоративни клиенти. Относно токена, токена той има доста utility, т.е. ползва се в Nexo Wallet, -а, където срещу токена можеш да имаш кредитна линия, да си отвориш кредитна линия, а, радваш се на по-добри лихви при EARN продукта от една страна и от друга страна на по-низки лихви. Ако боруваш. А, съответно, в зависимост от това, каква пропорция от портфейла ти а, са некстокани, той процент е различен. А сега относно а, DeFi, -а, в момента ние сме централизирана платформа и разглеждаме DeFi и той ни разглежда като конкурент. Въпросът е, че виждаме а, перспективите пред а, това да имаме и а, DeFi а, звено, което да предлага същите услуги а, но на блокчейна и съответно активно работим в посока а, разработка на и предлагане на подобни услуги на база на блокчейн. Дали това би било през собствени продукти и собствен, собствен софтуер или през Third Party, с типа нашето участие в DeFi екосистемата. А, какво ни различава от BlockFi? А, като цяло, пак казвам, първоначално почнаха по сходен начин двете компании. Разликата ни в момента е, че първо предлагаме по-добри условия заради скела, който имаме. А, второ, нали, те направиха няколко грешки от към а, Liquidity Management им, а, които до голяма степен а, им изиграха лоша шега и съответно а, забавиха тяхното развитие. А, и в момента, доколкото е известно на нас, а, те не са чак толкова активен играч а, в DeFi Space, както. Като потребител, понеже ние, Nexo е потребител на DeFi Space -а на този етап, а така и като билдър, т.е. те не създават подобни продукти. Последния въпрос е какво мисля за проект. Като цяло, искам да се въздържа от коментари за конкретни кони, понеже. А, нали, разглеждам голяма част от тях а, за добавяне на въпросния актив към платформата ни а, за търговия и за ползване обезпечение за заеми, но нали, в случая не съм в роля, която а, да взима инвестиционни решения. А, и съответно не мисля, че съм най-правилният човек още веднъж а, да дава такива съвети. Та, да, интересен проект. Аз ако Трябваше да го анализирам. Бих разгледал първо екипа, съответно от колко време са на пазара и какво точно са постигнали. Бих погледнал дали могат да деливърнат родмапа, който са представили в документацията си, и съответно дали вървят в правилната посока. Какво е разпределението на активите на блокчейна? т.е. бих погледнал дали има концентрация на техните токени в отделни адреси и съответно адреси дали по-скоро бих ева, т.е. поведението им е на инвеститор а, на къстъди на централизиран екченч, а или на някакъв друг потребител а, и вече нали, през а, тяхното комьюнити и разговорите, които се водят в техните канали бих усетил кои са актуалните проблеми, съответно какво вълнува а, дадения проект с потребителите му а, и съответно на база на тази цялата информация мога да се вземе доста правилна преценка, дали даден проект си струва или не, от инвестиционна гледна точка. А, добре, това мисля, че бяха всичките въпроси. Благодариме много за отделяното време. Надявам се, че е била полезна цялата лекция а, и съответно ще се радваме ако ви е допаднала темата а, да се свържете с нас а, съответно мен може да ме намерите а, както в професионалните мрежи така и през а, колегите в Nexo, вече сме доста голяма компания, предполагам голяма част от вас познават а, част от а, нашите колеги Uh, и аз съм отворен за бъдеща комуникация. Ако някоя от uh, темите ви е интересна, имате още въпроси или съответно си колебаете дали да направите стъпката към това да се ориентирате към Web3 uh, и блокчейн development uh, средата. Благодаря още веднъж.